Здравейте хора, аз съм XX Wonder, BGXX и днес ще снимам оцеляване на синглплеер. Както виждате, падна ми се много хубав World. Виждате по-яко, ако има и овцете. Уоу, Village! Ха, яко! Това не съм го нагласил, честно дума. Намирам си Village, казах на тръстика. Супер начало и сега, представете си, нали, пекарня с 6 диаманти. Страхотно начало ще бъде за този клип. Така. Да, ти го даваш, бе? Така. Не е толкова зле. Ай. Така, църквата. О, яко. Така, това не е някакво. Добре. Яката къща, каквато е във всеки вилидж. Така. Още една яка от къщите. Добре. За жалост няма пекарня. Добре, това е малко тъпо, ама... Прасе ли ми се видя? Видяло ми се, бе. Така... Сега ми е гадно, че нямаше пекарня. Ще трябва да търсим и овце, разбира се. Първо ще съберем малко материали. Сега крафтинг тейбъл. Така. Иначе готино местенце, на готино място е вилиджа. Така. Само да погледам малко, така ще спря. Чай да не изгубя вилиджа, няма се отдалечавам много. И така, има много вода, което ме кефи. О, яко. Още захна тръстика. Ай ще обера. Пак. Добре. Сега малко санд, за да може да посадим. Имам 9, затова 9 санд. Чай да не се зароба. И то ще го обера. Така. Опа. Добре, 10 айде. Още дървена тръстика, му писна, няма да я обирам. О, големи дървета. Мощно. Добре, това е някакъв супер мощен world. Добре. Казвам ми, хора, нито си съм слагал, нито нищо такъв world не ми се е падал. Голям късмет изкарах. Точно като снимам. Дали го бях направил това постижение вече? Така. Бум. Така, да убием малко животни. Тебе да преработим, защото има кефиш като вид дърво. Така. Добре. В още захна тръстика, там има гъба. Защо има срязани дървета там? Всъщност. Какво? Не. Добре. Там пък има селяни. Не знам какво е. Не е джунгла. За какво го бям? Тия искам обикновени дървета. Ето него вилиджа. Той не е мой. Един път, като си играх на синглплеер и още не снимах клипове, намирам някакъв вилидж и почвам копавам под него, в центъра му и там най-мощният равин в World-а. Нали, диаманти, лава, вода, обсидиан, някакво такова. И мина има там. Заплечих се. Така. Гледай какво става. Имам червена макафяня бък и голяма мина там. Добре. Аз викам да живея в селото, защото сигурно знаете как се прави къща и такива неща. Си харесам някоя къща или някои, защото съм много нахален. Ела ми пращо. Пращо къде отиде?
Пращо, не бягай. Опа, лак. Не. Ето го пращо. Стига разбили. Да, колко пържоли? Къде ми е пържолата? Ага, ето. Вау! Много несведливо прасе. Видя ми се нещо там. Не. Кокошка! Не като прасетата на Ариса. Нали тя е храна? Яко яйце. Саплинг! Си го засада близо до селото. Ами за все толкова ари. Нали си направи ферма? Клиповете на синглплеер мисля да са по 15 минути най-много. Или 20 най-много. Защото много бавно се качват, не знаем защо. Ела ми, прасе. Така, едно скромно прасе. Тази къщичка мога да я използвам тук, нали, като за фермичка. Готина, всяко. Я да видя. О, яко. Това е яко. Може да си направим ничка. Или кухня изобщо. Си пренеса там букшелфовете. Малко е мъничка, може да я разширя аз. Но аз искам заради фермата тук. И фермата ще я разширя със сигурност. Я да видим цените на вирличерите. Добре. Тъпо. Няма ги убивам. Зомбитата може би ще си свършат тази работа. Пак тъпо. Добре. Няма една яка оферта. Само една. Това е много тъпа оферта. Тъй като имам толкова много захарна тръстика. И лесно мога да се направя. Чак по-лесно, няма крави. Ама, сега. Добре, не толкова зле, защото няма крави. За леартър. Ама то сигурно ще има някъде. О, яко айрон. Уху! Оф. Толкова имам, никога имам. Още няма влизам. Това ще го обера. Добре, сега си избера къща. Така, за сега, може би ще си избера, да кажем, детайл. Още не. Може би първоначално е тази, защото няма изкефи. Защото си имам крафтинг тейбъл. А там имам ли фурна в другата? Яка. Няма фурна. Точно фурна исках, не крафтинг тейбъл. Добре, избирам тая. Добре. Това забрах си взема кабелстон. Отивам за кабелстон. Не. Добре, това тук. Няма да са много дълги клипове, защото се качват много дълго, а мен това ме дразни. Обичам да са по-бързички, както боулинг 5 минути. Са по 15. Някъде там минутите. Не казвам, че ще точно 15. О, яко. Готино. Бам. И сега някакво такова супер много кол. Отдолу айрон. Ще искате с санда, може би. Така. Знаете ли какво? След този епизод, като го кача, ако изобщо гледате, пишете коментари в коя къща живея. Нас с фермата, уния двете почти еднакви къщи или църквата там. Не църквата, но знаете, най-голямата къща. Ако има равни гласове, ще живее в двете едновременно. Май се стъмва. Не. Добре, колко забравих? Ще си изпека храната. Така. Не се стъмва. Имам такова предчувствие. Така. Не там. Тъпо.
Ага. Така, така. За жалост не можах да си намеря легло, затова ще трябва да пренощувам с моите приятели вилиджери. Разбира се. Сега си направим фурна за да ни е светло. По-скоро сега си изпека храната и си направи торчове, за да ни е светло. Под торчове разбирайте това. Така. Бам. Да ни е светло. Бам. Бам. И сега това си го запазя. Да сложим фурна. Обаче няма са тук нещата. Ето ще ги сложа, но после. Не, няма после. Сега, още сега слагам фурната. Бум. Яко черти. Както виждате, скина ми се станал по-готин. Не като оня на боулинга. Да си изям пари. Не, няма да си я изям, защото не съм чак толкова гладен. Добре. Зомбитата идват ли вече? Ох, ето го. Какво ще ми направиш, бе? Зомби такова. Ще ми отвориш вратата сякаш. Те па станаха много. Чай един каменен меч набързо. За всеки случай. Готов за бой. Така. Може би като дойде ден ще спирам клипа. Пишете коментари къде да живея. Ще изям пилето. Така, готов съм. Зареден с енергия. Добре, честове. Които не знам къде ще сложа. За сега един. Тъй като съм много пълен. Може би и тук ще сложа честа, там са и нещата. Не ми трябваш. Не, всъщност ти ми трябваш. Ти. Добре, хора, аз ще спирам клипа. Това беше от мен за сега и чао!